Какви сили стоят зад шивиците? Този въпрос е интересен. Ще ви кажа защо говорим за сили. Тъй като цяло везбената култура е свързана с духовното. Везбената практика е свързана с духовния свят, т.е. с силите, които са отвъд човешките възприятия. Силите зад шивиците безпрекословно са на тези, които ние наричаме добри. А къде е генезисът? Можем ли да ги свържем с древни божества, тези сили? Точно древни божества има илюстриране в тях, но те са стилизирани и хората трябва да ги научат какво представлява. Всъщност тази информация ние получаваме чрез реконструкция и човек е нужно да има комплексни познания. Точно там е мястото на археологията, включително и на историята. Тя добре взаимодейства с тази материя. Кои са тези божества? Най-често в везбата се среща едно праисторическо божество, което ние наричаме в археологията и в историята богинята майка. Но тя има приемственост в женски божества, които наследяват това. Да речем, ако вземем древната богиня Ге, земята, богинята майка на всичко живо, видимо и невидимо, нейна приемственост получава нейната дъщеря и след това нейната дъщеря. И така стигаме до богинята Лето, която ние наричаме Лада. Тя също е приемственик на богинята майка. Дори Артемида, която е дъщеря на Лето, също е приемственост на тази богиня. Това е едно от божествата, които срещаме там. Също срещаме Луната, Слънцето, изразени в Аполон и Артемида. И други персонажи можем да открием в зооморфни фигури, които се намират.